Нашата страна никога не е била в толкова силна позиция и не се е намирала в толкова добро международно положение, колкото в момента. България е член на най-големия политически мирен съюз, който е създаван в човешката история. Това е Европейския съюз. Европейския съюз е най-голямата икономическа сила, той е много по-голям от САЩ, много по-голям от Китай, много по-голям от всички останали и България е член на този Европейски съюз. Но равноправен член с най-богатите, най-успешните, най-старите демокрации в целия свят. България е член на най-големия военен отбранителен съюз в света. България е съюзник с най-големите армии в света, като само армията на САЩ, с която ние сме съюзници, благодарение на членството ни в НАТО, харчи за отбрана повече от следващите 25 държави. Тоест никой, нито Русия, нито Китай, нито Индия може да се мери, дори да доближи това, което НАТО, военният отбранителен съюз, на който ние сме членове днес, притежава като мощ. И тук лесно стигаме до въпроса, защо тези избори са исторически. Тези избори са историческите, защото за пръв път в най-новата история на България кандидат за премиер е човек, който открито заявява, че повече няма да слуша началниците в Европа, че повече няма да се съобразява с тях, че ще налага вето на решенията им и че иска преразглеждане на членството на България в НАТО. И всеки един от вас, взимайки своето решение на 26-ти и убеждавайки хората около себе си на 26-ти да спрат Социалистическата партия, участва в правенето на история и участва в запазването на позицията на България като член на най-успелите общества в света и на запазването на позицията й, най-добрата нейна историческа позиция, откакто тази държава съществува. Някой ще каже, да, но тя, Корнелия Нинова, ги говори тези неща, но ние не трябва да сме толкова остри към нея. Тя се е променила, тя казва, че вече е друг човек, казва, поиска и промяната. Нека намерим нещо в биографията и на политик, за което да се хванем и което да ни успокои. Такова нещо няма. 1997 година Иван Костов я назначава в борда на директорите на държавното предприятие Техноимпекс, тя си го приватизира за нея. 2005 година Румен Овчаров я назначава за заместник-министър, след това Сергей Станишев я уволнява и получава похвали от говорителя на Европейската комисия, че уволнението на Корнелия Нинова е положителен знак за борба с корупцията в България. По същото това време, като заместник-министър на икономиката, тя е назначена в борда на Пловдивския панаир. Какво прави Пловдивския панаир? По заповед на Сергей Станишев превежда 383 000 евро от вашите пари на австрийския лобист Хохегер, който доказано е подкупвал с вашите пари австрийски политици. Само на един от тях в сметката му има 100 000 евро от вашите пари, защото Пловдивския панаир по това време е държавен. И Хохегер е осъден ефективно на затвор заради подкупване на австрийски политици с вашите пари, които са му преведени по заповед на Станишев от Пловдивския панаир. След което, след кратко затишие, госпожа Нинова става депутат. Какво прави като депутат? Избира Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Най-дългите протести в новата история на България са предизвикани от това нейно решение. И е изключително иронично е, че тя беше човека, който беше изпратен по телевизиите съботата, след като в петък десетки хиляди хора се събрахме пред Министерски съвет. Тя беше изпратена и тя каза, ние стоим за това решение, момчето има качества, нека му дадем шанс, аз твърда, че гласувахме правилно. Каква по-голяма ирония от това? И кой е положителният пример, за който ние да се хванем? И тук въпросът изобщо не е Сашо Симов. Тук въпросът изобщо не е Кърджали. Тук въпросът е, че сам човек като нея може, и това е показано от българската история, да нанесе тежка щета върху България и трайно да я извади от нейния исторически път. Така че, наистина, важната мотивация не е Сашо Симов. Това, че той тичка и се снима сам с телефона, на никого не е интересно. Това не е важният въпрос. Важният въпрос е, че вие и всички, които убедите да спрат БСП на тези избори, участвате в правенето на история.